Първа категория, най-красивия нагизнен кон. Исак Митков. Заповяда Димитър Бойков, Енчо Мирчев и Ерджан Ахмед. Заповядайте. Приготвите се, най-напред ходете ще бъдат захранени от пета на Харманли, Мария Киркова. Сега да заповядат, да ни повтарям, Исак, Димитър, Мирчо, Мирчев, Ерджан, така, даже малко по-насам, защото тук е публиката. Рамбо, айде. Сега гледайте на центъра да стане още. Така, Мирчо, дай го ти. Така, моля журито да гласува за Исак Митков. Дигне ръката, кой си? Исак Митков. Колко точки? Че не му да... 17 точки.
Така, 17 точки, Димитър Бойков. Види, хайде да видим какво става днес. Тя... Няма какво да го така. Голямото парче е през гащи билите. Отгул 7. Айде, бягай, Твич. Гора точки, айде. Колко точки има? 18. Мирчо Мирчев. Айде, отръмва. Няма къде не се оди. Дайте за Мирчо. 16. Да, аплодисменти. Представете се това песня време накрая. 16. Айде, Мирчо. 16. Ерчан Ахмед с кон Дона. Адаш. Иначе като наградим сега и си следващото надбягане с празни каруци. Те не са били пълни никога, ама хайде. Така, дайте ми. Колко ще има? Емил Руменов. Тата, Емил Руменов. Ще бяга с Асен Гаджев. Втората гара, дето вика там. Времето състезание. Асен Гаджев, това му е човек. И Аспарух Огнянов. Втора доколка. С каруци. Бягали с каруци. Петя, къде си? Какво сте видела така? Ай, моето момче, номер е колата. Брат, добре, ти го. Ти вана към любим мест направо. Сега, регламента. Сега има два начина за оценение на тие. Значи, това може да стане втори, но да има много добро време. Зато и двама секунданти трябва да има, да премерят времето на тези каруци и после другата гонка пак тези най-добрите, които са, ще се борят за първо и второ, а другите ще се борят за трето и четвърто. Имаш ли часове? Чета, значи няма значение, слушайте. Какво ще ме слушате? Последните си слушате. Сега, значи няма значение кой е първи, кой е втори. Гледа се времето. Може да се втори да имаш по-добро време и после това да се бори за първо и второ място. Няма, след това другите двете. И да чети. Това не ми е направило. Видите. Там вина на той не е напред тази чета. Няма да е там. Да е там. Замгале е известен. Напред там само една черта напред. Чуй, аз правя на черта е вина, не пада ми да поруш.
Как си имам тасенка? От тега плача хунча. Интернетът, ще кой се чеки, ще му. Това фризей се сте на чеки. Ти му фризей. Не подготвени сме. Ами, но верно на чек си не гид. Гид мачуш. Това е финала. Секундантите да се вземат местата. И какво направите с една шопа? Бисте ме, бака е. Само заплата вземаш. Чуй там. Düşünüver resmi kopuyor böyle. Nasıl nasıl? Айде. Време и там сюрка нямаше. И старт. Кажеш готови, да научаваме да мине 10-та година. Значи финала. Где обиколки? Где обиколки? Где обиколки? Где обиколки? Где? Дай. Как зайчик, что? Не кажется, сикни. Ти е такова. Аплодисменти! Дай още. Айде времето. Може да кажеш, че времето тук да го запушим. Да го запишат тук на място. Накрая. Но вие ги вадите първо, второ, трето. Не сега да вземем. Секундантите да кажат времето. Следващите каруци да бъдат готови. Огнян, Мимюн и Аспарух Огнянов да дойдат на старта. Какво време имат тие? Номер 2, минута и 26 секунди. Номер 4, минута и 28. Сега ще видим двата резултата как са. Първите, най-добрите за първо и второ, другите за трето и четвърто. Братите ни момчета. Значи, минута 26. Минута и 24 е втората курс. Сега ще видим вашето време. Най-доброто време за първо. Балкански. Така, Пете, хайде, няма да чакам, днеска ще действам. 11, много е по-карама. Добре, дай му докато е ликава. Дай жилетката. Иста пари му не ще марва, той.
Parte lá uma praia, olha para naquele. Vou trazer naquele. Чайка. Секундантките, чакаме времето. Минута 45. Първата. Минута 45, минута 47. Значи работа е ясна. Първите две каруци, които бяха, второ място, а тия са горе за трето и четвърто място. Те и без това са починали да заповядат на старта за първо. И двама души на второ място. Къде са тия двуколки? Впряга, хайде двуколките! Şeyden çıkıyorlar. Bu beygir arkaya gidire bak. Baksa arkaya gidire. Başı! Ters döndür beygiri döndür. Дай на старта. Старт! Слушам!
Така. Всичката търсене. Минали на нещо трябва да е, ама Обратно няма търсене работи тук. Давай двуколките! Не можно обратно, конечно, пад обратно. А? Пусти ги. Пускай ги. Кога да пускава? Кога да пускава? Кога да пуска? Кой го засече? Да, спирай ги тука. Там ги спирай на чертата. Пускай, той да прави една обиколка, той пускай. Сега спреконя сме. Кога сме били наредва, сега ще нека пат циганска работа, ама пас е такава, мама. Спри го то! Кое сега на първо място, кажи ти? Моля, не прави стар, той е каруцарски кон, дали летище да пуска ви. Кажи, кой е първи сега, кажи, и ги пише. Кажи. Там ще обръщаме, там ще... Няма значение, от тук както искате да кажи, само да има старт. Да сечем. Дай. Дай да пише първи и втори, кажи ми кои са. Да насоля, кажи. Денис? Е така ще още, там ще ги пуснем. Няма проблем. Айде, ще пускайте ги. Къде ще ги пускате, бе? Айде, бягай на завоя. Бягай на завоя. Ако искате, ето тук близо е центъра на бисерата, там да ги пуснем. Оля, кой ще да ги пусне там? Кой ще да ги пусне там? Валю. Айде, Валю. Вали пред центъра, ей, Валю. Обикаля, а той... Няма, Две обиколки, три обиколки, колко ми пусне? Няма, не може ли така, те... Така прави момент. Давай! Три обиколки!
Ще ви удисвам на къла тук цял ден. Дай наляво, дай надясно да ги караме. Жилетките на гърбовете! Чама, кой е 15? Значи, без жилетка няма да се зачита. Слагайте. Дайде, 3 обиколки казах. Движение, 3 обиколки казах. Трета обиколка, финал. Това е моето учение. Аплодирайте го това първият. Аплодисменти си, това беше финала. Това е второ място. Кой беше? Исак, кой е Митков? Исак Митков, кой е? Ей! Валео, питай го кой е Исак, бе? Аз съм Исак, първи ли си ти? Браво. Исак е първи. Джан е втори. Айде. Исак е първи. Дайте ми другите. Така, дайте сега на гръб. Спирайте конете и на следващата дисциплина. Ай, браво. Ти отрепа коня, ма. О, другия е като коза. Емил Руменов, Асен Гаджев и Кудрат Димов. Кудрат. Дайте още двата коня. 3 коня. 3. Няма да засичаме. Момчета, първо, второ и трето място. Дайте следващия. Марка, Марас, так тръшат. Къде е другия конак? Добре. Емил Руменов, Асен Гаджев и Кудрат Димов. Мачола.
Сложи жилетка. Дайте му една жилетка. Има. Момчета, бягате за първо, второ и трето място. Дай му една жилетка. Има ли, няма ли? Чоки sürekli жилет. Nereye var? Дай му жилетка да. Sopayı ne yap? Sopayı bilmiyorum. Ben de sopayı Напишите там, както трябва. Валя. Чета за първо, второ и трето място. Добре, знаят. Чел Никол. Сали, две. Дай, Сали! Аплодисменти! Много як финал! Първи, втори, трети. Гледайте номерата и пишете. 19, четвърти. Той не може да загрева. 19 номер първи. Четвърти, втори. Аплодисменти за него. Втори номер е трети. Хайде каруците за дървата. Имате 3 каруци. Първите две. Емил Руменов и Асен Гаджев. Хайде да... Трябва да се гледат времето. Едната каруца не ли го ще гледаме време. Първи, втори, трети, като така, двете каруци на Емил Руменов и на Асен Гаджев да заповядат. Третия ще бяга сам. И по време класираме първо, второ и трето място. Айде, къде са каруците? Таликите? Андрео, там съм зад кмета.
Корупцията за дървата. Айде, първите тия корупции е Емил Руменов с Асен Гачев. Да бъде готов Орхан Мимюн, който ще бяга самичък. Момчета, така. Няма. Петя, айде, днеска ли си изкарал заплатата още? Къде си? Ай, право, 6 пише този път. Кмете, по колко души ще тварят? Двама тварят. Добре, един държи коне. Той ли сте? Чакам, ма няма. Варио, колко обиколки? 8. Една обиколка. Колко искат? Варио, те колко искат? Една. Ако някой може да обърне направо към Маламар, дере да с дървата Маламар. Давай, торнадо! Где е торнадо? Бах ти торнадото! За време, бягаш за време! За време! За време, защото това... Ай, сега ще спадат дървата, и канатите после това е. Това е с торнадо! Не, аз няма да бъда! Това е ограз меро. Айде, дома! Чакай, дома! Давай, Дива! Давай, Дива! Бах ти торнадото, талига Пакистан ли? Кражбата им е то. Вече да ти запали кръчки няма. Кой засече времето? Варио!
Ало, момчето с фризеца, с фризийския кон. Дали се прибира тук и ще правим снимки после? Нали няма да бързаш? Иначе няма да си оправдаеш парите. Четвърти номер, 2 минути. 2,5 други. Чеше. Че, къде сега? Кой ще твари сега? Къде? 2 минути. 2,34. Следващата каруца къде е? Значи слушайте хубаво. Ето ще го слушайте най-много дед Креска. Едната каруца е 2 минути. Втората е 2 минути и 34 секунди. Следващата каруца, ако подобри 2 минути и 34 секунди, става втори. Или пък, не дай Боже, да стане и първи. Бабанко, той беше разправил, кой разправил? Не, аз се засягах финала. Финала засягаме. Едната е 2 минути, другата е 2,34. Сега сваляте дървата, качвате. Нали разбрано, който разправил? Третата каруца къде е сега? Третата? Който разправи дървата, публика има. Те разправиха ли дървата? Разкарват, какво обича? Се една обиколка засичат. Той може да обикаля цял ден. Дай ми третата каруца. Има ли каруца друга или няма? Няма. Да, няма и става първи, другия втори. Ако подобри времето от 2 минути 34, става втори следващата каруца. Нали засичаме време? Ама аз сам ли съм? Сам. Третата каруца сам ли? За време. Ти си сам, слушай ме хубаво. Ти си сам. Обаче ако подобриш времето от 2 минути, ставаш първи. Ако подобриш времето от 2 минути и 34 секунди, 34, ставаш втори. Аз сам. Като ми взима. Ти бенда адам туртеро заретен мишайда. Вината в тях. Има просто норка. Бени кюби колко бурда ойнаныр парадава. Андрей чего? Валю. Дай, Валю, старт. Kaçta rasparımız? Aरे माँ, sen de güven değil mi bu orta? Gözü beni sıramayın yolunu isteme. Hadi zaten malı bir. Ciddi diyor, Ama yetti çıkıcı. Baba. Da Orhan, da pirat. Niko pirat sok Kerala. Dajte, Трябва да мине 2 минути и 30 секунди да стане втори. Дай Боже да мине 2 минути да стане първи. Сигурно толкова зарава на толкова. Тия, дето стана, няма да ги вземете за вкъщи. Може да си ги делим тук. Колко знаки вреди на тия твари.
Само, кой фас пречисла, май? Наши тут числа машка. Машка на числа. Стари, сръбнари, кака, стари, кака. Аз трагах на рълно харачо, сарто сан. Сарта машка точно. Ту машка числа. Чогитера. Бека на чанготка числа. Субурва кити нахта. Ата сартивис кара. На наборженова, давашава чинова. Ама нашка, какво време ски? Добре, добре. Той много дърва. Чао, бадрани, скъри. А те ли да видя хампо? Разсваряй. Дойди на сама. Само дожили. Разсваряй. Ставай. Времето за 5 минути. Сега, Ваня, там засича, казвайте ви. 2 минути. 2,7. Първи е 2 минути, така ли? Така. Първи е 2, вие сте 2,7, второ място, а третия е другата година. Тварите се дървата и заминавайте за вкъщи. Попита Горския, Мария Киркова направи. И китарата, давай. Охо, първи е втори. Ще го глобят двойно, ще го глобят. Музика може да пускате и сканата работи за вас. Благодаря ви, че тази година не изтърпяете. Награждането не може ли са? Аз съм кофа дава. Почва награждаването. Чоква, чужи. Кофа. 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 Отидава, багла. И парична награда. Аплодисменти за Исак. Исак. Те са първите. Не, първи. Момче, ела, той е ял така. Първия кон не може да го сбъркаме. Няма нищо. Ще объркаме. Димитър Бойко, Мите. Аплодисменти за Митето. Мите, тук да останеш малко, иска хората да се снима с плотко. Чули? Сега дадай пари да не избягаш. Ако има някой да се снима децата, екаре коня на ваше разположение, Митето и той е тук, и там ще го изкара коня на... Искане коня там, който иска да дойде. На второ място, двама души с равен брой точки. Исак Митко и Мирчо. Мирчев. Двама имате с равни точки. Дай стара. Дай там. Аплодисменти за Мирчо. За Бисер. Това ще му остане. Тая грамота и парите той ще ги поварчи докато си. Исак ли кое? Исак. Той взима същите пари, като Мирчо. Защото двамата са с един брой точки. Аплодисменти и честито на шампионите. Добре, айде него да представим. Бягай, тук ще пречиш, ай се. Така, дайте да видим.
Трето място. Трети ли сте? За красота ли? Айде на Ерджан. Ерджан! Не можем да те оставим така и тебе. Да, на гърба ти. Да. На трето място и първи награда. Четвърти напротив, четвъртия да. А се жениш ли да снима толкова? Дай. За най-бърз кон. Развети гриви. Първо място. Емил Руменов. Ой, чак се. Не без него не може, но той без нас. Обари се тук. Çaldım birinci. Не сказала. Çaldık birinci. Aha güzellik. Şey güzellikte bak. Обари крюк гледаш на него. Изпреса като дошва, ти гледа. Асен Гачев. Браво, Асене. Аплодисменти за Асен Гачев. Грамота и парична награда. Асене, тука. 50'liği aldı 50'liği. Burada. Orhan Mimyon. 50 verdi. Orhan Mimyon. Nereye geçiyorsun? Çal ya. Гледай тук, награда имаш грамота. Добре. Един културен не е бе. Тия другите на побърка. Той е най-културният. Той ги нахрани в устата и къде свариш, там ги нахрани, като все парите и млъкна. За доколка най-бърз Исак Петков. Своите каруцели бяха. Денис караше. Гледай там. Ерджан Ахмед. Ерджан Ахмед. Не стана, ти си шампион. Да, сега другата седмица ще давам ярма. Малко гладни коли. Комитиста се каза на комитиста да дава една кова ярма преди състезание, да припадат тук тия вас. 100 лев. На гръб, Кудрет Тимов. Браво, момче, Тим. Много силен финал. Не е да водим каптен па. Много силен на трите коня, много силен финал. Браво. Ти не си женен, нали? Няма се жениш, да ти жениш, толкова няма да те кара. Исак aldı birinci. Асен Гачев. Асене. Честито моето момче. Много силен финал, приятелю. Емил Руменов. Къде си? Докъде е Номагарова? Няма ли в зоологическата градина? Зоологическата градина ги има тия Номагарова. Давай yarım, давай ya. Oraya gitti bu kaçtı, gerek yok şey. Сега първо и второ място двете каруци да се натоварят дървата и каза Мария Киркова напрати, да може да оглобят повече.
Айде, благодаря ви. Ще издържа се. Какво стана? Накарав yok sana. Още пари има. Най-силен кол, вярно, за кранене на дърва от бисерския кмет. Асен Гачев, това право Асене. Дървата взимайци. От една година ги забравят, тук и Мирчо ги прибра. Ема пита човека, какво да прави? Ще ги взема. Орхан Мимюн. Орхан Мимюн. Орхане, дървата да се вземеш. Да. Те са най-важни. Има още зима, да знаеш. Така, това ли беше? Емил Рубинов. Да му даде парите и млъкна. Я го седя, не да ми сме, нас да ни када иди слушай. Хоче забременеем тук всички. Музика! Той ни чака.